Усилия на нашите учители да изграждат ден след ден, не просто знаещи млади хора, каквито сте всички вие тук, които да се справят с големите изисквания, академични изисквания на всеки университет в света и изискванията на времето, а личности, които носят висок морал и притежават всички от тези компетентности, които времето ни определя като ключови. Follia del mondo, ciò che non è piace, udiamo fugace rapido il gaudio dell'amore,